Повиши мигновенно продажбите си с ето тази хитра стратегия. Да кажем, че предлагаш два продукта. Единият за 30 евро, а другият за 50. Въпреки че вариантът за 50 евро има повече функции, повечето хора ще изберат този за 30. Ето къде се случва магията. Въведи трети вариант, тъй наречената примамка, на цена от 45 евро, но с по-малко функции от продукта на стойност 50. И изведнъж опцията за 50 евро изглежда като най-добрата сделка и повечето клиенти предпочитат именно нея. Това психологическо явление се нарича ефект на примамката или така наречения decoy effect. То работи, защото мозъкът ни естествено сравнява опциите, когато взема решение. Използвай тази тактика, за да насочваш финно клиентите си към избора, който е най-добър за твоят бизнес. Виж повече в канала ми и ме последвай за още съвети.